Продължаваме с политическите разговори, свързани с предстоящите избори на 27 октомври тази година. Сега при нас и пред вас вече е господин Ангел Георгиев. Добър вечер, добре дошли господин Георгиев. Здравейте. Радвам се да ви видя, да кажа на нашите зрители, че вие сте представител на политическа партия Възраждане, която е с номер 12 в бюлетината. А вие сте водач на листата в 16-ти многомандатен избирателен район Пловдив град и 22-ти многомандатен избирателен район град Смолен. Аз искам да започна с това, че днес излезе едно изследване на Gallup International във връзка с техните прогнози за това какво ще се случи на изборите. И според тях Възраждане се позиционира като основен конкурент на ППДБ за второто място. Обаче те казват, че пред вас има две ограничения. Първото се състои, цитирам точно, че водите своя кампания в познатите коловози. Това ви поставя своеобразен електорален таван. И второто ограничение е наличието на по-малки формации в същата политическа ниша. Преведено на прост език, почвам отзад напред. По-малки формации в същата ниша, това са, както аз ги наричам, отровни гъби двойници. Да, които това са формации, да които симпатизанти, да. Основната им цел е да водят негативна кампания на наш гръб, да говорят колко сме лоши ние. Без те самите, една от тях, така нареченото величие, ги видяхме в Народното събрание. Нула дейност, нула активност, едно единствено предложение. България да гради АЕЦ Белене съвместно с Украина. Или иначе казано да се подари половината от АЕЦ Белене на Украина. Това е единствената дейност. Никакво осветляване. След някакво заседание им се разпадна групата. Нищо не свършиха. Никаква законодателна инициатива. И в момента кампания, черна кампания спрямо нас. Това е всичко, което са свършили и вършат до момента и което имат намерение да свършат. Разбира се, просто толкова могат, толкова им е капацитета. Но другото, да, с поставянето на така наречения таван, като и двете тези реално са така опорки, които се използват много срещу нас. За отровните гъби двойници, вече казах, по този начин се опитват да заблудят хората и да ги разочароват и да не гласуват отново, защото тези формации неминуемо ще ги предадат. А за тавана, това е нещо, което години наред се обяснява как Възраждане има някакъв таван. Само че, въпреки че го обясняват, то се вижда, че няма таван, защото първо казваха, че тавана ние, че сме влезнали с 13 депутати в Народното събрание. Повече няма на къде да растем. Да. После тавана беше 10%, след това вече като имаме 38 депутати, сега това стана тавана и той тавана постоянно се измества, така че тавана няма. Второто място, според всички изследвания до сега, ще се подели между вас и ви продължаваме промяната. Зависи вече от крайния резултат на изборите. Но те ви обвиняват, че имате един таван в това изследване, който е така ограничен от политиката относно НАТО, еврото и така нататък. Не, всъщност това, което се опитват да направят голяма част от тези социологически проучвания, да изкарат, че ППДБ са втора сила. Те имат изключителен отлив на гласове, огромен отлив на гласове. Реално те са трета сила, ние сме втора. Това е нещо, което се вижда пределно ясно. По този начин се опитват да стабилизират ППДБ, все пак те са една от партиите на статуквото, видна евроатлантическа партия, готови винаги да се сгубят с Бойко Борисов и с Делян Пеевски. И по този начин те се опитват да ги стабилизират, за да могат да влезнат в една такава сглобка, която да услужи на Брюксел и на Вашингтон, да бъде техен инструмент. Но реално... Кратко ще ви помоля да очертаете мотивите, с които смятате да мотивирате хората. Но реално това за НАТО и за Европейския съюз, това, което казваме ние, че искаме да има референдум, народа да определя своето бъдеще. На този референдум народа може да гласува за членството в НАТО, а за Европейския съюз ние искаме предоговаряне на условията. По-добри условия. Мисля, че всеки един български гражданин иска това. Така че това също са така познати дългогодишни опорки срещу Възраждане. Но само ние, забележете, сме за референдума като демократично средство. А така наречените демократи, демократична България, те са против референдумите, което е един парадокс. Или всъщност е много логично, защото те са псевдодемократите, не са истински демократи. А как смятаме да мотивираме хората? Ами много просто. Ние сме изключително последователни, прагматични, сигурни и стабилни. Тоест, каквото сме говорили преди да влезем в парламента, каквото сме вършили, това вършим и сега, след като влезнахме, и сега, години след това. Тоест, всеки, който иска стабилност и сигурност, предвидимост, и всеки, който не иска
фурнаджийска политика, каквато се нагледахме последните 30 години в България, нека да гласува за Възраждане. Всеки, който иска фурнаджийска политика, нека да гласува за новите формации, които, както нарекох, отровни гъби двойници, нека да гласува за старите формации на статуквото, като ГЕРБ, ДПС, ППДБ, без значение кое е ДПС, те са еднакви на практика, БСП също така. Всеки един избирател, който даде гласа си за тези формации на статуквото, утвърдени, доказали се, които стават с едно мнение, после през деня имат второ мнение и накрая вечерта си лягат с трето мнение, може да очаква точно фурнаджийска политика. От Възраждане може да се очаква единствено сигурност, стабилност и предвидимост. И дългогодишна визия за развитието на нашата страна. Нещо, което никоя друга формация няма в момента. Така че всеки гражданин призовавам да направи своя избор. Ако иска, нека да ни подкрепи нас номер 12. Това е нещо, което ние гарантираме. И забележете, една от другите опорки е, ма те Възраждане били много неотстъпчиви и те не били склонни на компромис, имат си едни възгледи и си ги следват винаги, каквото и да им коства това. Точно това е според нас правилният път в българската политика, нещо, което не се случи, за съжаление, точно тези 30 години. Така е, вие сте и член на външната комисия на парламент. Той все още е реален факт. Не е закрит, както се казва. Но с тези така обвинения, че вие пречите на проевропейския и пронатовски път на България, дали ще успеете да се справите? Ами всъщност не сме ние тези, които пречат. Тези, които пречат, се намират в Европейската комисия, начало с Урсула фон дер Лайен. Те са тези, които пречат. Те пречат на развитието на Европа, те пречат на развитието на европейската икономика, те връщат Европа назад, те пречат на това да имаме истински европейски ценности, налагат фалшиви такива. Това са хората, които пречат. Ние сме тези, които са за традиционната Европа, за истинските европейски ценности и срещу гибелната саморазрушителна политика на Европейската комисия и на Европейския съюз, налагана последните години. Че не пречим ние. На фона на конфликтите, да не ги изборяваме в света, каква трябва да бъде външната политика, която вие ще защитавате в 51-я парламент? И до сега, и от тук нататък ще продължим, защитавали сме и ще продължаваме защитаваме една балансирана външна политика. Какво значи това? За нас външната политика е точно изкуството да намериш правилния баланс, да намериш такт и да бъдеш медиатор, да бъдеш мост. Ние смятаме, че България трябва да бъде мост между изтока и запада, севера и юга, както искате го разбирате. Защото в момента имаме нова желязна завеса. За да няма тази желязна завеса, трябва определени държави, каквито ние смятаме, че България има огромен потенциал да бъде, да бъдат този мост, това свързващо звено между така наречения колективен запад, между БРИКС, между Русия, Китай и така нататък останалите държави, с които виждате, че Запада неминуемо се опитва да скъса отношенията си на практика. Нещо, което за нас е гибелно, но ние смятаме, че този баланс е не само от една страна неутралитет, но и това да бъдем посредници. И знаете, че ние имахме посещения както в Русия, така и в САЩ. И сме една от малкото формации, която е добре приемана навсякъде. Създадохме нова група в Европейския парламент, създадохме Европейска партия нова, Европа на суверените нации, така че това, което ние го говорим, го прилагаме. Докато останалите формации просто се вливат в една вече създадена партия, европейска, така е хубаво, и следват нейната политика. Ние налагаме нова политика. Хубаво е, че вие изпратихте един наш колега в Европарламента, който взема вече твърди позиции за това, което вие говорите. Да, който също не променя позициите си. Забележете, тук искам да акцентирам колко сме последователни ние. Така е, но ето, например, наскоро се заговори за това, че Макрон иска предоговаряне на условията за функциите на Европейския съюз. Ами вижте, Макрон може да иска предоговаряне, но Възраждане не може и България не може да иска предоговаряне. Разбирате ли какъв нонсенс е това? Това, което ние казваме, и то е потвърдено многократно. Разбира се, че можем да искаме по-добри условия. Било за земеделци, било за животновъди, било за туризъм, за каквото се сетите. Ние сме в правото си да искаме по-добри условия. Поради една много проста причина. Европейския съюз ни е дал по-малко средства, отколкото ние сме вложили в него. И това сме го доказали с прости изчисления. Нормално е да искаме средства за България. Нормално е, също така това е основната ни критика и към НАТО, никакво въоръжаване на нашата армия. Само разоръжаване, откакто сме членове на НАТО. Така че е нормално, ние защитаваме нашия нормален интерес. Въпросът е защо останалите формации не го правят. Вие бяхте, смея да кажа, единствения защитник на Милан Димитров. Какво стана с него?
Ами той продължава да се намира в американски затвор, като обаче е преместен в карцера, където е в много лоши условия, без пряк достъп на слънчева светлина и с охладителна система, много мощна, която духа точно към него. А предвид разклатеното му здравословно състояние, това може да му създаде много големи здравословни проблеми. Също така е без апарат за дишане, който има. Поради този апарат за дишане беше взет от него, докато се намираше в Гърция. Не беше изпратен с него в САЩ, защото той беше екстрадиран от Гърция за САЩ и в момента той не може да ползва този апарат. Всяка вечер за 1-2-3 минути различно неговото дишане спира, защото той страдва от сънна апнея. Тоест, това е... Да, спира... Не са му осигурени елементарни условия за живот. И това е нещо, което така шумно рекламираната американска демокрация... За обвиненията срещу него няма смисъл сега в рамките на това кратко гостуване, но някой път веднага след изборите ще ви помоля да поговорим малко по-подробно за този случай. С две думи, той е един политически заложник. Да. Без да е виновен, без да е направил нищо, просто защото майка му разкине, той има руски паспорт. Поради което ние стартирахме дарителска кампания, вече сме събрали половината от средствата необходими за покриването на неговия адвокатски хонорар, който е доста сериозен, в размер на 150 000 долара. Тъй като аз споменах в началото, че вие сте водач в 16-ти многомандатен избирателен район, град Пловдивград, вече няколко мандата сте там. Какво успяхте да свършите и какви са надеждите на избирателите към вас? Какво очакват? Ами, те очакват от нас точно това, което правим. Ние продължаваме да повдигаме важни въпроси за Пловдив. И няма да спрем да го правим, включително и ги защитаваме с предложения в бюджета, които, забележете, управляващото евроатлантическо мнозинство до момента винаги отхвърля. Но основно има няколко проблема, по които сме правили редица срещи с институциите. Винаги сме срещали разбиране, но така с едно прехвърляне на топката между самите институции и това, кой е отговорен за решаването на тези проблеми. Единият проблем е транспортния хаос в града, който започва от околовръстното, което в момента просто не може да поеме целият трафик. То трябва да бъде разширено незабавно. Другия проблем е вътре в самия град, което е следствие от изключително лошото управление на ГЕРБ години наред, които държат местната власт. Също така през застрояването, липсата на детски градини и на ясли, където държавата трябва да се намеси да даде финансирането необходимо, за да може Пловдив като един от малкото градове в България заедно с София, които няма места в яслите и в детските градини, да не се налага хората от единия до другия край да водят децата си на детска градина, просто защото там са намерили място. И разбира се, имаме нужда и от мегапроекта Въча, който да докара чиста питейна вода не само до Пловдив, до редица общини, не само в Пловдивска област. За този проект се говори отдавна. Говори се, но забележете, само се говори. Да. Нужно е да почне да се отпуска финансиране, дори на етапи. Това също е добре и ние сме правили такива предложения. Проблемът е, че стигаме просто до един мълчалив отказ. Защото виждате, че така нареченото евроатлантическо мнозинство има интерес от това да обслужва определени свои обръчи от фирми, като го прави с определени проекти, които са по-лесни за тази цел. Останалите проекти просто седят на трупчета и чакат нещо да се случи. И това вечно чакане е изключително лошо, защото през това време Пловдив се развива, града се задушава, слава Богу, той расте като население, един от малкото градове в България, които расте като население. На обратната посока обаче е Смолен. Да. Там населението става все по-малко, което предизвика трудности пред местната економика. Също имаме транспортен проблем, изключително лоша инфраструктура, много лош път от Пловдив до Смолян, главния път, който също трябва да бъде разширен. Знам, че демографията е една от основните области, в които вие искате да има някакво развитие, но Смолян се обезлюдява. Вчера гледах филми, които изглеждат така много неприятно. Да, за съжаление, Смолянския регион. Смолян се обезлюдява и не само Смолян. Въобще България се обезлюдява. Точно за това ние имаме демографска програма, която да направи така, че първо да върне българите зад граница, да стимулира раждаемостта у нас. Една от тези мерки са безплатните инвитро процедури, за която ние настояваме от много време. Всичко това можем да го реализираме. За целта единствено е необходимо българските граждани да ни дадат шанс да управляваме. И освен на демографията, ние искаме да имаме различна данъчна политика за различните
райони, диференцирана, за което също трябва да се водят преговори. Знаете, с Европейския съюз. Не, не, тук говорим за диференцирана данъчна политика. Тоест, едни райони, които са по-слабо развити, като Смолян, да имат по-ниски данъци. Не, аз имам предвид нещо друго, че данъците, казано, които се събират от общините, трябва голяма част от тях да остават при тях. Това също, но основното, което е, най-вече държавата трябва да се намеси в такива райони, които очевидно изостават от останалите. И как се намесва държавата в момента? Просто като не прави нищо. Ама винаги това обещават, е една много, много вредна политика. Винаги се обещава това нещо. Първо трябва да се почне, както казах, от транспорта, от демографията, където цялостен план трябва, не просто да гледаме само към Смолен, цялостен план за цялата държава, какъвто ние имаме. Останалите партии обаче нямат и се правят, че няма проблем в това отношение. Давам пример ППДБ, които казват, че понеже сме внесли чужденци, нямало демографска криза у нас. Как ви звучи това? И продължавам съответно за Смолян. Там трябва да развиваме биоземеделие, биоживотновътство и туризъм. Това са основните направления. Съответно, трябва да преодолеем и транспортната блокада с Гърция. Имаме два пункта. Да. Арда Бук и Родозем Царево, или иначе казано Ксанти, където също трябва, Гърция се бави, но българската държава, виждате, не упражнява необходимия дипломатически натиск и не поставя въпроса пред Европейската комисия. Ние сме настоявали многократно за това. Но в момента политиката на управляващите в България, без значение дали са маскирани като служебни правителства или редовни евроатлантически правителства, е политиката на Щрауса, който при проблем си заравя главата в пясъка. Така е, защото и голяма част от хората се чувстват непредставени. Парламент навсякъде. Да, защото голяма част от тези хора са лъгани многократно през годините. Да. И точно тук идва Възраждане, които не лъжим своите избиратели. Без значение какви етикети ще ни сложат, как ще обясняват, че ние сме били крайни или пък прекалено последователни, трябва сме по-гъвкави и така нататък. Ние сме тези, които не лъжат своите избиратели. И смятаме, че с течение на времето точно тези хора, които са лъгани многократно през годините, ще оценят тази наша последователност. Кога според вас ще се върне лидерския дебат в страната ви? Когато има истински лидери, аз за момент истински лидери, освен Костадин Костадинов, просто не виждам. Това не са лидери, това са хора, които искат да обслужват своите бизнес, корпоративни, мафиотски интереси с цената на всичко, които просто гледат на държавата като на една софра, на която да седнат и да се нахранят. Но не ги интересува какво ще оставят на тази софра след себе си. Това е тяхното мислене и точно срещу това мислене сме ние. Искаме да спрем такива лидери повече от участието им в властта, защото те са изключително вредни хора, като Делян Пеевски, като Бойко Борисов и така нататък. Така или иначе социологията ви отрежда второ място. Разликата между вас и ППДБ е нищожна. Да. Бихте ли работили в едно правителство с тях, ако се наложи да правите? Това показва, че ние постоянно растем. Бихме работили в правителство, което е основано на принципи. И ние многократно сме ги поставили като референдумите, за които казах по-рано. Всички наши принципи, държа да отбележа за всички, които ни гледат, няма да отстъпим от тях. Много ви благодаря. Имаме 40 секунди да се обърнете към зрителите. Това, което искам да кажа на всички, че е важно да гласувате. Защото ако не гласувате, ще получите още от същото. Ако не искате още от същото, ако искате българския национален интерес да бъде поставен на първо място, ако искате да има политици, които да се борят точно за българския национален интерес, а не за някакъв чуж такъв, подкрепете Възраждане с бюлетина номер 12. Благодаря ви. Благодаря ви за гостуването. И аз благодаря. Купуването и продаването на гласове е престъпление.